Вече съм на 1100 метра надморска. Това е било тук. Ели училището. Ели магазин в село Парало. Че се отклоним до Парало. Смисъл е там с тия къщи. Нагоре съм в съвсем друга посока. Тук трябва да слезнем долу, обаче че слезнем. За 1-2 км. Сигурно 30%. Къде са ги тук на прилетия кашта? Добър ден! Здравейте! Да, че ходим на Царнооко, ама видех е така, искам да поснимам да видим нещо интересно, ако има. Знам, знам. Е, там до края, чоди ми, че се върна. Много са им мераклия на тия. До сега две съм виждал. Тия къщи са сламените покри. Призоран. Умечка до него там една има. Та къде е от книгата на Йордан Захарев, една угложа съм виждал. Старите къщи на краището. Старите къщи на краището. Приятел. Село Парало. Не, не. Не.
ако некои скоро не е идвал на тука, у клиповете на старата школа може да се види некои позабравени нешта. И тук е всичко приключило. Добър ден! Добър ден! Здравей, Чичо! Тръгнал съм на Царнок, па ми стана интересно, видех къщите, викам, чекай така да ми... А от къде ще? От Кюстендил. А, от Кюстендил. Интересно е тука. Жив ли е Дончо Певечо? Е, не го знам кой е това Дончо. Е, ли не мога да се сетим сега? От Отоманчи, бе. Дончо Певечо. Не го знам. Обикалям тука по този край, ми е интересно. Ако, Трълок е нагоре. Знам къде е. Одил съм. Имаш го на телефона. Одих преди 3 седмици или на през Загрене, през Дукат на Бела вода. Ага. Покрай Минкоте там ми е приятел. Да, да. Ова е Шалбанката. А, Минко. Айде! Со здраве до там, чием па ще се върна. Ако бе кето свободно, къде учиш? Е, горе се вижда. Това е църквата, че минем после да сния. Но там май не има. Са помолите, не мога да обикаля. Това и това е предоволно, къде дойдех до тук. Тикви. Старите къщи на краищата. Повтарям го за трети или четвърти път. Ден, Чичо! Здравей! Добър ден! Здравей! Кушетня? Да! Що ги обичам тия чешми? Чешмата у село Параово. Приятели. Как се замотах, що пат имам още... Всичко това, че отделен
u един отделен клип непознатите места в Василе Градско. Юго, юго. Застава юго. Либея тие преглави си. Застава е, ще е горе, ще е две. Здраво! Кво? Налево, транот на десно. Тивам до църквата. Църквата в село Парало се казва Свети Иван Рилски. Не съм много сигурен, но мислим, че скоро е строих. Предполагам на местото на по-стара църква, както е винаги. Съм нагоре, почнаха се събират облаци. Цранок е нигде. Сигурно на поне още 10 км натам. Това ще от тук не се вижда. Че да видим, опише как година. Искам да влизам. Това само претреслика ще покрива. Гледайте, ще е интересно. Я е било старото училище и оброк. В 2009 година е построена църквата. Е, там още една махала на Парало. Родила е ябълката на 1100 метра над морето. Видех още една мала на Парало. Ще се отбие. Гармино се рестартира. Почвам от нула. Не запамети ги, 58 км са ми. Че питам нека, сигурно е на Парало, мала не мога. Не знам, не как се казва,
А на кое село е? Тук нема на други. Страхотна красота и тишина. Ехо! Здравейте! Здраво! Как е? Това на Параово ли е махала? Как се казва? Лилиндол. Лилиндол? Да. Мерси. Тръгнал съм с колелото на Църнок, ама така ми стана интересно такива стари къщи. Викам, чекай да погледна. Ето, тук са сто стари къщи. Да, живи и здрави да сте. Така. Параол, махала, Лилиндол. Ей, там има една антика. Това че е клипа за Параово, приятели. До следващия път.